Добро утро от мен, уважаеми зрители! От 1 ноември всички потребители на Facebook и Instagram в страните от Европейския съюз, включително и България, имат възможност да премахнат рекламите при достъпа си в социалните мрежи, ако започнат да плащат месечна такса от 9,99 евро при влизане в двете социални мрежи от компютър или 19 лева и 53 стотинки, това е когато превалутираш курса, и 25 лева и 40 стотинки при достъп от мобилен телефон, за да коментираме как и защо Facebook и Instagram стават платени. При мен са експертът по дигитален маркетинг Вик Динев и инфуенсърът Андрея Банда. Банда, добро утро! Добро утро, Флора! Добро утро, Флора! И на зрителите! Как сте? Ох, аз тежка сутрин имах, но ще бъде по-добре сега. Готови ли сте така да отделите от бюджета за платени версии на социалните мрежи или сте от частта, която по-скоро няма да им даваме пари на тия? Ама то не е ли хубаво всъщност да започнем от там, защо изобщо се стига до там? Свързано е с регулации, и които са наложени на Мета, т.е. на фирмата майка на Facebook, заради притеснения с изтичането на данни. Нали така правилно съм разбрала? Да, от една страна е така. Основното е, че всъщност дори това не е задължително, което правят в момента Мета. Те го правят с цел всъщност да не се получи така, че в един момент... Знаете това, което се случи преди 2 години, когато се наложи вече да излиза на всеки един нов потребител платформа, да решава дали да бъде тракван от платформите и съответно дали неговите интереси и поведения да бъде следено. С цел всъщност да бъде подпомогнат рекламния процес, рекламния модел, така че това, което виждат като реклами, то да бъде подходящо за тях. Хората се оплашиха от това да бъде следено поведението им и съответно някои от тях избраха да не бъдат следени. И сега това, което се случва всъщност е, че ако те не предоставят, не предложат такъв безплатен модел без реклами, може да се стигне до там въобще да няма възможност за таргетиране спрямо това какво прави човек в платформата и как е следен. Всъщност, Facebook се издържа от рекламите на различни марки, които предлагат продуктите си, и понеже бяха санкционирани някаква доста сериозна сума, някои твърдят, че това е начинът те да си върнат парите, като сложат такъв вид абонамент. Но... Да, от една страна може така се нарече, но основната полза за тях е всъщност... всъщност, основните пари, които идват в платформите, те са от рекламодателите. От бизнесите, които рекламират и така изкарват пари в Facebook и Instagram. А това печелившо ли би било като модел? Защото виждаме, че в Twitter, примерно, се въведе платеното синьо тикче, нали, разделянето на различни там модули, от които можеш да си избереш, ако си публична личност, ако си правителствена организация и така. Но приходите на Twitter не са, кой знае колко по-добри, или поне не са толкова добри, колкото на Мъск му се иска. Така че сега това, дали ще може да компенсира финансово? Аз не си представям, че много хора биха плащали за Facebook без реклами, защото те не са и толкова натрапчиви. Да. Знаеш ли, те реално 15 години хората виждат реклами, да, и не ги притеснява да бъдат вътре, и платформата расте всяка година с стотици хиляди, нали, милиони. Така че... Но Facebook не е ли малко в застой? Или поне така ми се струва в моята среда? Ами не. Да, не, всъщност... аз мислях. Като нея, но да, да, продължава. Защото специално да в България знам, че се ползва. Иначе в глобален план все още растат потребителите. Добре, до каква степен това ще се отрази на инфлуенсърския бранш и по какъв начин? Защото аз от години имам чувството, че Инстаграм някак си се дразни на това, че се развиха такива трети лица инфлуенсъри, които печелят директно от спонсорства с различни компании, от реклами с различни компании, и тези пари не минават през самата платформа, не са насочени в реклама. Аз лично не мисля, че това ще засегне инфлуенсърският бранш. По-скоро това е проблем за бизнесите. Да кажем, аз имам марка, която продава през Инстаграм, и когато не мога да таргетирам хората, което всъщност е една и от причините Фейсбук да бъде, Мета да бъде сенсивни. Най-добрата възможност и като цяло инструменти за реклама в днешния свят. Да, и така са хората, които решат да използват Фейсбук, който е без реклами, ще бъдат заливани с едни такива, които не са по никакъв начин
свързани с неща, които те харесват. Не, те правильно... въобще няма да виждат реклама. Не, говоря тези, които не си плащат. Тези, които... Тези, които не си плащат, част виждат... от тях. Тези, които откажат да бъдат следени, всъщност ще виждат съдържание и реклама, която не е за тях. Но останалите, които не кажат изрично, аз не искам да бъда следен, те ще виждат подходяща реклама. А тези, които са неплащащите, които предполагам ще са мнозинството, те да не би сега да започнат да ги заливат пък с реклами, да заприличат това малко на уния сайт, в които гледаш филми и ти излизат още 15 000 реклами, докато си пуснеш самия плеер. Еми... В момента наистина най-важното е да имаме предвид, че това е една допълнителна опция. Да. Не е идеята на Мета да изкарва пари от това. Просто заради еврорегулациите трябва да предложи такъв модел. И хората да имат избор. Някаква вратичка. Да. Ма не става ли всичко в социалните мрежи платено, бе хора? Аз сега се замислих, защото в... акаунта ми в банковата ми сметка имам така отделено абонаменти. И имаш синьо тикче в Инстаграм, което стана платено 35 лева на месец. Имаш, разбира се, всяка една друга социална платформа, която вече има и платена версия. Да не говорим за стриминг платформите. Може би тези неща от самото начало е трябвало да бъдат платени, но пък, не знам, все едно случва... То може би никой не знаеше точно как ще се развият нещата. Като цяло, инфуенсерите и създателите на съдържание, да не казвам инфуенсери, да, са тези, които карат много хора да прекарват повече време в социалните мрежи. И за мен не е готино да трябва да си плащам за това тикче, което ми осигурява сигурност, ако някой хакне профила ми или ако имам някакъв проблем. Това, което те могат да направят за мен, това е личната ми логика, е да могат да се свържа с някой, когато с профила ми се случва нещо, защото този профил вкарва трафик в тяхната платформа. И видеята, които ние създаваме, карат хората да скролват и да скролват, т.е. да разглеждат и да разглеждат. Да бъдат вътре. Да бъдат вътре, да. Добре, тези промени с рекламите засягат ли спонсорираното съдържание, което е примерно аз имам страница като човека Флора и искам да си спонсорирам последния пост. Той няма да излиза сега на хората. Не говорим, нали, само за тези банери, които са отстрани като реклами, които се появяват. Тоест и това също бива засягано. Да, в смисъл няма да виждат реклама хората, които си платят, за да не виждат реклама, но ще остане, нали, една група от хора, която основна, която ще вижда рекламите. Сега въпросът е наистина, както и първо казахме, доколко хората ще са склонни да си плащат и за това, нали, да не виждат реклама, защото 15 години вече са виждали. Затова не знаем как това би се отразило. И вече как основно ще се отрази дългосрочно това на рекламата, защото, нали, има две теории. Едната е от останалите по-малко хора, те ще виждат повече реклами и съответно това ще ги кара да си плащат. Или пък другия вариант е просто, в което повече вярвам, всъщност да се увеличи цената на рекламата. И съответно за рекламодателите да стане по-скъпа тя. Последен въпрос. А платената реклама, може би повече към банда, ефективна ли е в социалните мрежи? Защото аз винаги, не знам, съм разчитала на органично да достигна до хората. Това работи ли? Сега да кажем на хората, които ни гледат и не са толкова запознати. Когато един инфлуенсър има кампания с някоя марка, тази марка може да му предложи да спонсорира поста и той да излезе извън групата последователи на хората, които го следват този човек. Аз никога не съм се съгласявала на такова нещо, защото митовете и легендите за този велик алгоритъм, който никой не е виждал, но всички се страхуват от него, искат да правят каквото той иска, ти ограничава хората, до които достигаш, когато веднъж вече си започнал да правиш реклама. Нямам представа дали е вярно, но мен самата идея да си плащам съдържанието ми да стига до хора, ме кара да... То малко би е цялата идея на инфлуенсърството, което сама си създаваш. Добре, да. Много ви благодаря за този разговор. Сега ще видим нашите български потребители към коя версия ще се насочат. Аз имам вече предположения. Сега обратно към Симеон и Хриси.